Здравейте, приятели! Нека тази песен да бъде много специален поздрав от тате Пепи и мама Катя за тяхната малка принцеса Айджан, която е родена на 12 ноември 2025 година. На този ден дъждът ти дойде, мое малко слънчево дете. Ти сърцата с радост ни дари, къщата ни ти развесели. Днес на този ден дъждът ти дойде, мое малка слънчева Айджан. Ти сърцата с радост ни дари, къщата ни ти развесели. Дъжд е моя, живот е мой, ти си моя неспокой. Ще те закрилям и ще те пазя, живота си ми най-важна ти. Дъжд е моя, живот е мой, ти си моя неспокой. Ще те закрилям и ще те пазя, живота си ми най-важна ти. Днес на този ден дъждът ти дойде, мое малко слънчево дете. Ти сърцата с радост ни дари, къщата ни ти развесели. Днес на този ден дъждът ти дойде, мое малко слънчево дете. Ти сърцата с радост ни дари, къщата ни ти развесели. Дъжд е моя, живот е мой, ти си моя неспокой. Ще те закрилям и ще те пазя, живота си ми най-важна ти. Дъжд е моя, живот е мой, ти си моя неспокой. Ще те закрилям и ще те пазя, живота си ми най-важна ти. Айджан, на Пепи си единствена. Айджан, Айджан, на Катя принцеса. Айджан, Айджан, на татко си единствена. Айджан, Айджан, на мама принцеса. Айджан.